Новите лозя на известната фирма Бенхан Агро ООД от Ново село, област Видин, са създадени преди 2 години, когато братя Петрови решават да възвърнат славата на местните сортове и вина. Новото лозе се гледа с много любов и грижа. Затова тази година са приложили 2 пъти топ продукта на Синджента – биостимулатора Исабион. Какво е действието му и какъв резултат отчитат сега в края на септември? Нека чуем. Целта на нашата изба е да върнем славата на новоселската гъмза и да увеличим насажденията, защото това може би ще бъде нашата идентичност. Българските производители да имат местни сортове вина. Тази година, тъй като за пръв път лозята са в растеж, искахме просто да й помогнем малко и да преодолее стреса от съществуващата суша през лятото и ни посъветваха да използваме биостимулатор. И след дълги разговори, съвети се насочихме към биостимулатора Исабион. Смесихме го с фунгицидната защита на 3-то и 5-то пръскане и след това наблюдахме доста добър растеж на самите растения и много маслено зелено оцветяване на листата петура. Целта да използваме Исабион беше растенията да преодолее стреса и да има малко по-ускорено развитие. Това, което видях тази година е, че очакванията ни се изпълниха и може би ще го ползваме и на година, защото това е млада лоза и трябва да има добър старт. В лозовия масив на Бенхан Агро приложихме Исабиона двукратно. Първото третиране беше през месец май, когато времето беше нетипично хладно и растенията бяха в стрес. При приложението на Исабиона той помогна за регенерирането на вегетативната маса, като това се случи благодарение на високото съдържание на аминокиселини и пептиди. Също така спомогна растението да използва по-малко собствена енергия за синтеза на собствените протеини. Второто третиране с Исабион беше през юли месец. Тогава растенията бяха подложени на високи температури и засушаване и при лисното използване на Исабиона помогна да имаме по-малко загуба на влага от растенията, което се случва при изпарението на водата, тъй като Исабиона направи една бариера с филм от пептиди на листната маса. Резултатът от двукратното третиране на Исабиона е на лице. Имаме много добре развита вегетативна маса, активна фотосинтеза и много добър прираст на растенията за 1 година. Исабион е биостимулатор с органичен произход, изцяло биоразградим, приложим за използване както в конвенционално, така и в биологично земеделие. Изходна суровина за производство на продукта е костен колаген, като продуктът е получен чрез метода на хидролиза. Ниската му молекулна маса е гаранция за бързото проникване на продукта и усвояване от растенията. Продуктът се характеризира с високо съдържание на аминокиселини, като в спецификацията на продукта има изборена биограма с съдържанието на аминокиселините, най-важните от които са пролин, хидроксипролин, глицин и аланин. Пролин и хидроксипролин влизат основно в състава на клетъчната стена, отговорни са за водния баланс в растението, също така участват и подобряват фертилността на прашеца. Глицин участва в изграждането на хлорофила. Също така той има много добра хилатираща функция. От своя страна той подпомага изграждането на по-добра листна маса и залагането на по-добри плодни и цветни пъпки за следващата година. Аргинин е отговорен за синтеза на хлорофил. Също така той участва в изграждането на механична бариера и
противодействието на растението срещу стресови фактори. Той подобрява действието на растението срещу вирусни неприятели и нематоди. Едно от допълнителните действия на продукта е бързо преодоляване на фитотоксичност, която се е получила вследствие на неправилната и прекомерна употреба на пестициди. Това подпомага бързото възстановяване на растенията. Исабион е подходящ за приложение в лозя, овощни култури, зеленчукови култури. Момента на приложение на продукта е изключително в фазите, когато се наблюдава силен абиотичен стрес. Това са пролетните сезони, есенните сезони, когато имаме рязка промяна на дневните температури и голяма амплитуда. В периода на цъфтеж на културите, когато подпомага фертилността и завързването на плодовете, тяхното наедряване и подобрява оцветяването на плода. Също така продукта може да бъде използван при засушаване и засоляване на почвите. При почвено приложение на продукта той подобрява структурата на почвата и активизира действието на почвената микрофлора, като също така, като хелатиращ агент, подобрява и усвояването на хранителни елементи от почвата, в резултат на което имаме много по-мощна и по-силно развита коренова система.